Hello, здравейте хора! И в днешното видео просто първо да се представя. Аз съм Емил Цветанов Тодоров, почти 20 годишен. Така, бачкам, да. Но се опитвам да се занимавам повече с социални мрежи и искам да останеш до края на видеото. Харесва ли ви контента, който качвам? За рок звезди, за рок легенди. И искам да изкажа да се изкажа просто. Имам сайт, който е новинарски, който се развива сега. Какво да ви кажа още? Казва се сайта novinarnik.online. Novinarnik.online. Слато заедно цялото го пишете и влизате в сайта и си гледате новини. 24/7 качвам новини вътре. Не баш 24, ами в диапазона от 9 до към 11 вечерта. Но на части някакви клипови такива. Някой път изведнъж 5-6 клипа, не клипа, пардон. Поста, да. 3-4 поста, по някой път един пост, после пак поста, пак и така. През целия ден се има нещо вътре в този сайт, го развивам, но посетители няма. Да, това е ясно. Всичко съм направил както трябва, но сигурно повече време трябва, за да изкарвам някакъв доход и оттам. То не мога да се разчита на сайта, но с ваша помощ, ако влезете, може и да стане. Това ми е мечтата, да си имам. Аз го имам собствен сайт вече, но не съм предполагал, че толкова ще е трудно. Вече съм сложил сайта си в AdSense. Там вече почти са ме одобрили и се надяваме да започна да изкарвам някакъв приход, нещо, да има парички от някъде да излизат, не знам. И така исках да ви кажа, кажете ми какви видеа искате да качвам, защото не знам, просто качвам някакви видеа, качвам някакъв контент, но си мисля, че все не е достатъчно и не знам, не искате да гледате вече рок музиканти, легенди. По принцип тая аудитория не е за България. Не е за България. Защото при мен идват нидерландци, руснаци. На първо място са американците. Да. И различни азербайджанци, турци май, мисля, че да. От целия свят почти ни влизат в моят канал, защото е рок стил и така. За България е на последно място 5-6%. Сега ще ме видите и повече, но искам да ви кажа, че просто ми казвайте какво да качвам. Казвайте, пишете в коментарите. Не дейте само да зяпате. Взаимодействайте, да се развива този канал. Да стане машала, да стане голям. Да варят пари, че живота стана скъп, хора. Да. Това ще е видеото. Благодаря ви, че ме изгледахте. Ако сте ме изгледали, абонирай се за канала с камбанка, напиши коментар, харесай видеото и ми влез в сайта да го разгледаш.